Това е! Това е! Баронът! Ха-ха! Не сме се виждали от години! Радвам се, че си се установил във Вардерос. Възхитени сме! В какво си превърнал градчето? Ако искаш да запазиш езика си, предлагам да го вцепениш. Веднага! Антони, достатъчно! Стига игрички, Райдър. Очаквах с нетърпение този миг. Искам компенсация за това, което причини на скъпата ми Сталиан. О, вярно! Случката с Сталиан щеше да е най-добре, ако я беше преживял. Я стига, всичко това е в миналото. Нека гледаме напред! Или пък не. Здравей, Сталиан! Здравей, Райдър! Толкова съм объркан. Сталиан е дъщеря на барона и бивша на Юджин. А, ясно. А кой е този Юджин? Хей, Сталиан. Как си? Преди да се ядосаш, мога да обясня? О, няма да се ядосвам, Райдър. А и какво ще обясняваш? Ти ме изостави пред олтара. Така ли? Това ли съм направил? Това ли е станало? Защото аз помня друго, но хей, това е вечер в миналото. Кой може да е съдник на Сталиан? Я млъквай. След постъпката ти се заклех, че ако отново те срещна, ще ти щупя безброй кокали. Справедливо е, така си. Говорим за моите кокали, прав ли съм? Но от перспективата на времето осъзнах, че сме родени един за друг, Флин Райдър. Партньори в престъпленията и партньори в живота. Не можем да променим същността си. Чакай, какво? За какво говориш? Отправям ти предложение, Райдър. Удръж на обещанието си към моята дъщеря и се ожени за нея. Сега е ред на Или? Или ти, Стронгбоу, и онзи брадясал трол, ще умрете. Полезнено. Какво? Не можеш да ме ожениш на сила, бароне? О, а искаш ли да пробваме? Това е паяк. Юджин, Юджин има паяк. Знаеш, че мразя паяци. И не просто какъв да е. Това тук е отровен паяк, Кай. Ухапването му причинява треска и делириум. А когато езикът и гърлото се подуят, разбираш, че смъртта е съвсем наблизо. Не мога. Ухапване от паяка върху мене. Лази ме. Той ходи върху ръката ми. Той... Не! Мъртъв ли е? Не. Глупакът просто изгуби съзнание от страх. Прав е. Точно това стана. Но по-скоро, отколкото очаквате, ще бъде мъртъв. Разбира се, освен ако нямаш това противоотрова. Ожени се за Сталиан и това ще е твоят сватбен подарък от мен. Довери ми се, Райдър. Казва истината. Поздравления, господин младоженец!